Нашата професия е такава, че аз не обичам да се разграничавам от обикновените хора. Това са моите зрители. И винаги, когато ми задават такъв род въпроси, които са свързани с моето лично пространство, моя живот, съм се стремяла да бъда откровена, за да имам връзка точно с тези зрители, тези хора, без които моята професия не може да се осъществява. Някак си човек трябва да търси близост и в личния си живот с тях. И вече стъпил на сцената или от екрана. Това е мястото, където можеш да бъдеш, както казваше големия режисьор Леон Даниел, театъра. Изкуството трябва да бъде поне една педа над обикновения зрител. Само в този случай. Иначе нашия живот почти с нищо не се отличава от живота на обикновените хора. Поне за мен е така. Аз съм се чувствала като майка на тези роли. Разбирате ли, ти ги раждаш, съфваш на един текст, на една класическа драматургия, била българска, била световна. Този образ не може да остане извън тебе. Влиза надълбоко в твоите сетива, в твоите чувства, мисъл и просто всеки един образ или прибавя нещо към твоето его, или взима. Така че всичките са за мен много, много близки, мои. Но истината, че когато ги усети твоя зрител, публиката, тогава разбираш, там е проверката. Кой е ли коя от тези твои героини е малко над всички останали. Преди още да стъпя на театрална сцена, снимах в Ребро Адамово, сценарий на Анжел Вагенштайн, режисьор беше Антон Маринович, там героинята Зюлькар ми донесе отличие, тогава раздаваха такива лауреатски награди и съм много благодарна, че съм имала тази възможност да се срещна и с Антон Маринович, и сценарий на Анжел Вагенштайн. И после започва в киното. Казвам киното, защото първо така ми започна съзна. След това Ребро Адамово снимах Легенда за любовта с Апостол Карамитев, Жени Божинова, Андрей Чапразов. Това беше ко-продукция, както се казва сега на модерен език. Снимахме Барандов. Това е една приказка на Назъм Хикмет и сега с вълнение и удоволствие ще го гледам отново на фестивала Любовта е лудост, който ще го прожектират извън програмата, така, да ми направят, нали, едно уважение по случай наградата, която ще ми връчат за принос към киното. С Бинка Желязкова направих Бяхме млади, Живота си тече тихо, по сценарий на Христо Ганев, Тодор Динов и Христо Христов снимахме, моя съкурсник Людмил Кирков ме снима в Матриархат. Ето това са образи на Георги Мишев сценарий. В театъра вече като отидох първата по разпределение, 3 години в Пловдив, там преди това беше отишъл моя съпруг Любомир Димитров, драматичен актьор. Там вече тогава още снимах, по-малко роли изиграх, но там играх дебют, така дебют да ми признаят, че съм актриса.
постановката на Димитър Пунев. Партньор ми беше Наум Шопов, картоиграч по Достоевски тогава. Комисия от София, така процедираха, дойде, гледа представлението, съответният директор, там нали, художествен съвет имаше, дирекционен, така една плеяда от хора, да видят какво представляваше на голяма театрална сцена. Нашата учителка, като Боян Дановски, той ми беше по актьорско майсторство, казваше, че дипломата ти дава право да продължиш да работиш със себе си. А не да смяташ, че си вече актьор и можеш всичко да направиш. И бяха взискателни хора и аз се радвам, че така в творческата ми съдба, това е късмет. Съм попаднал на еродити, на самия Дановски знаеше 7 езика. Да не говорим каква биография. Така и в театъра, и после дойдох, като ме, нали, тази комисия избра в театъра на армията, 30 няколко години. Там направих едни от... казвам забележителни роли, не обичам големи, тая дума е много дегустира. Защо забележителна? Защото ги отбеляза и критиката, и публиката. Това са Жана Дарк на Бернар Шоу, Света Яна на Елка Михайлова постановка. Това е Океан на Александър Штейн. Това е Елизабет Английска в Мария Стюер на Сен Шопов. Образи. Женски истории, които лично мен са ме впечатлявали, затрогвали, защото ако нещо не те развълнува, ако не ти допадне до мировоззрение, до чувства, до сърце, до ум, става изиграно, но не вълнуващо нито за самия творец, нито за зрителите.